Живота на този праведен човек от момента на раждането му до възнасяването му при Аллах е изпълнен с чудеса. С позволение на Аллах, Исус мир нему лекува болни, съживява мъртви, дарява с живот безжизнената кал. Има и още едно чудо, настъпването на което вярващите от двете големи небесни религии очакват с нетърпение и се подготвят за този свят ден, когато Исус ще се върне на земята. Ще обедини всички праведници срещу неверниците. Ще стори ислямският морал, господстващ на целия свят, и ще донесе на всички хора спокойствие, мир и благоденствие. Tüm insanlığa huzur, barış ve zenginlik kazandıracak. Мария е от рода на Ибрахим, който е един от избраните от Аллах знатни родове. Когато жената на Имран разбрала, че е бременна, веднага се обърнала към Бог, започнала да се моли и посветила своята рожба на Аллах. Господи мой, посветих онова, което е в утробата ми, единствено на Теб да служи. Приеми го от мен. Наистина Ти си всечуващия, всезнаещия. Семейството нарича родилото се момиче Мария. Думата Мария означава човек, който постоянно служи на Аллах. Както останалите членове на семейството на Имран, така и Мария е искрена в молитвите си и отдадена на Аллах. Целомъдрието на Мария е пример за всички мюсюлмански жени. Аллах бил избрал Мария за един благословен дълг. Тя е святата жена, която ражда Исус. В Корана Аллах ни осведомява, че Мария се е уединила в безлюдно място, някъде на изток. По това време Аллах изпратил Джибрил, за да благовести Мария. В Корана е съобщено последния начин. Рече Джибрил, аз съм само пратеник на Твоя Господ, за да те даря с едно предчисто момче. Рече, как ще имам момче, щом не ме е докосвал мъж и не съм блудница, каза. Отговорът, който Джибрил дава на този въпрос на Мария, е, че Аллах е всемогъщ и че за да стане нещо, е достатъчно да каже само бъди и то веднага ще стане. Ето така, като Божие чудо, Мария забременява с Исус, без да бъде докосната от човешка ръка. Хазрети Исая хамиле калды. Тъй, каза Твоят Господ, това за мен е лесно, и за да го сторим знамение за хората и милост от нас. И зачена го тя и се уедини с него в отдалечено място. Според историческите източници, Исус мир нему е роден в град Витлеем, Палестина. След раждането, Мария се връща заедно с Исус от безлюдното място, където се била уединила преди това. Тогава няколко коравосърдечни евреи не й вярват и започват да отправят грозни клевети срещу нея. В тази ситуация Мария потърсила подкрепа при Аллах.
и знаейки, че Аллах ще й помогне, тя му се доверила. Аллах подкрепил Мария и Исус, мир нему, с чудеса. С Божието позволение Исус говорил с хората, докато е още бебе. Това голямо чудо е съобщено в Корана така. И посочи тя към него. Рекоха, как ще беседваме с дете в люлка? И рече то, раб съм на Аллах. Даде ми той писанието и ме стори пророк. И ме стори благословен, където и да се намирам. И ми повели да отслужвам молитвата и да давам милостинята закат, докато съм жив. И да бъда нежен към своята майка. И не ме стори той горделив, непокорен. И мир на мен в деня, в който съм роден, и в деня, когато ще умра, и в деня, когато ще бъда възкресен. По времето, когато Исус идва на бял свят, Палестина се намира под деспотичното управление на Римската империя. Сред евреите се били появили множество течения, които тълкували религията по различни начини. Голяма част от хората се били отдалечили от истинската религия, която Аллах ни спослал на Моисей, мир нему, и сред обществото преобладавали суеверни обичаи и изкривени вярвания. Освен това, било започнало да се усеща и влиянието на идолопоклонническата хера.